Отлично знаеш, скъпа моя, че рейтингите не се манипулират. Искам всеки ден в часовия пояс между 16 и 17 да излъчваме Пегел. На други ден да свикаш в 11 часа през конференция. Трябва да дадеш показания, Кала, иначе няма справедливост. Искам да направя репортаж за един приятел, футболист. Познаваш ли Анатолий Веселинов? Да, познавам. Готов ли сте да застанете лице в лице с Калоян Кралев в студиото на 7 News? Разбира се, каквото кажете. Кажи ми тая малка кучка да спре да се занимава, за да не я спирам аз. Но те запознае с Иво, най-добрия букър в София. Приятно ми е. Тази ще я лапнат като топъл хляб. Пусни ме! Пусни! Лягай! Аз мога да бъда много лош, разбрали ме. Лягай! Лягай се събличай веднага! Остави ме. Чуваш ли? Чуваш ли? Остави ме, моля. Не ми се моли, бе. Както ми се молиш, още повече ме възбуждаш. Сега ще видиш, батко, какво ти е приготвил. Ало? Ало? Нина? Слушай, много се казах. Къде си? Тук съм в един хотел. Говори по-високо. Мускетер май се казва. Моята е ла. Идва. Не, по-добренец. Не идвай сама, Джулия. Говори по-високо. Не мога да говоря по-силно, ще ме чуят. Тук, тук е един май. Май умря. Само спокойно. Ало, баща ми. Една приятелка е загазила. Можеш ли ми пратиш твоите момчета? Аз така или иначе ще отида, мога и сама. Добре, чакам ги, дава, вкъщи съм. Вижте вие какво сте. Къде е Яна? Къде е Яна? Спалнята. Яна, отвори ми, аз съм. Яна. Яна, добре ли си? Всичко наред ли е това? Направи ли ти нещо? Яна, как се забърка в това? Бе, не е истина просто. Ти си фина за нас. Той се опита да ме изнесе ли? Умря. Не е умрял. Предрусал е. Яна, тръгвай, че тебе ще те убия. Айде! Вие си трябвате, ние си трябваме.
Извинявай. Ако не беше ти. Не ми се извинявай. Ти тъпа ли си или какво? Дръж. Като се запознахме, ми изглеждаше съвсем нормално момиче. Какви са тия хора, бе, Яна? Ами... Утре ще се разправяме. Мерси. Аз ще спам в спалнята. Ти тук на дивана. В скрина има завивки. И да не те завари утре в същата поза. Лека. Съветвам те да го изпиеш това преди да заспиш. Лека. И не дей да мислиш сега за това. Много съм доволен. А това е схемата за тази седмица. Подчертал съм ви в кои часове на коя програма трябва да работи телевизора. А чакай, ние не можем да си имаме само дома и да сменяме каналите. Трябваме и да бачкаме. Кинти взимате, нали? Когато не можете да превключвате, го държите на BBN. Така няма да сбъркате. Иначе, ето го списък. Много хубаво мирише. Няма захар, така че си слагай. Не знам с колко го пиеш. Пия го без захар. Ой, балачинки. Супер. Не, че не съм го заслужила. Как си? Добре съм. Не можах да спа цяла нощ. Онзи все ми беше пред очите. Не го мисли. Слава Богу, че нищо не ти направи. Изрод гнусен. Яна, не може така. Ужасно наивна си. Как попадна там? Ти добре, че дойде. Аз просто... Много ме беше страх. Супер тъпо съм. Ходих в някаква агенция за модели. Пак тоя кибика ме заведе. Спокойно. Сега си под моя закрила. Никой няма да пипне. Аре, като се поспокоиш, ми разкажеш. Какви са тия модели, какви са тия агенции. Ама аз ти казах още в началото, че ми се струва съмнителна тази работа с вестник. 1000 лева. Те затова сте зарибявали. Само отида в кафето и то кипика ще го убия. Никъде няма да ходиш. Чули ме? Аз ще се опрасня го. Какво ще му направиш? Яна, забрави една дупка. Започваш на чисто. Даже имам нещо предвид. За мен? Имам една приятелка Мика. Има много як бар в центъра. Ще питам дали може да те вземе и кентите са окей. Не знам дали искам пак да работя като сервитерка. Яна, това няма нищо общо. Мястото е велико. Музиката е страшна, а хората... Много ще изкефиш. Обещавам ти. Само да няма кибици. Чудесни условия, Кояне. Отбора се грижи за теб.
Ако преброиш цветята в този чудесен букет, ще откриеш, че са 4 нови. Цветарката се объркала. Какво искаш пак? Изчакам един телефонен разговор. Нали не прекъсва нещо? Яна, не са само твоите проблеми. И калата с тая каша, дето се забърка. Разбрали се кой го е бил? Ами, говорих с едно ченге. Дето Калян ми каза едни неща за него. Други хора ми казаха други неща. Не знам. Се тая реши да съдейства. Как ще съдейства? Ами, ако наистина е ченге, ще отвори досъдебно производство. Ако се окаже, че лъже, калата трябва да ми каже... И ще разнища тази история с телевизията. Дано всичко се оправи. Ама на теб май ти хареса тази работа. Уж на шега почна пък. Нима нещо такова. Я, калата ми е писа. Яна, трябва да измислим къде ще настаним българския Меси, като го пуснат от болницата. Няма ли да спи в спалнята? Аз си мислих, че вие... Да, бе. По-скоро на дивана. Аз трябва да отивам на работа. Спокойно. И на твоята улица ще изгрее слънце. Да? Здравей, моето момиче. Извинявай, че те притеснявам. Но трябва да знаеш какво става. Да, кажете. Аз съм в болницата. Опитах се да убедя твоя приятел от свидетелства, ама той не иска. И над момче. Не мога да направя нищо. Категорично е. Но малко съм разочарован, че ми връзва ръцете така. Без жалба не може да има разследване. Но ти ме държ в течение. Както се разбрахме. Той ще ти каже сам. Ина? Кала? Станала е грешка. Наистина. Не искам никакви ченгета и разследвания. Кълняне, отговаря ми само с да и с не. Този, който те заплашваше, същия ли е, който е при теб в момента? Не. Не е той. За пръв път го виждам. Днес. Кълняне, чакай. Кала? Ало? Теб сега най-добре е да се възстановиш, моето момче. И после, ако всичко мине наред, ще помислим и за бъдещето ти. Докато има хора като теб, тук никога нищо няма да е наред. Докато има хора като мене, в тази държава ще има ред. Хората трябва да се научат на уважение и респект. Николета! Ники! Аз излизам. Какво искаш, Бояне? Да я забравиш 4 часа превключиш на 7 News. А какво има там? Не знам, бе, леква здравната потия. Аре, чао! А повторението на дървото на живота? Ще повторя аз. Знаеш как ще повторя? Аре, чао! Чао! Казах ви вече, госпожо, не даваме телефони и координати. Ама ние координатите ги имаме. Нали ние дъщеря? Ми няма да си тръгна от тук, докато тя не дойде. Госпожо, репортер на име Яна в 7 News няма. Просто няма.
Как така няма? Извинете, вие Яна Милева ли търсите? Да, познавате ли я? Да, не само я познавам. Ние живеем заедно. Чудесно! Тя обаче не е в сградата в момента. Ами какво ми говори тая, че не работила в телевизията? Тя Яна е още стажантка и те за това не я знаят. Видя ли? Ми, искаме само да си видим детето. Добре, но Яна в момента прави интервю. Ако искате ми изчакайте отвън, тъкмо тя ще свърши работа. Никакви такива. Да идва и да си я прибираме. Не така пред хората. Какво пред хората? Пред цяла България се изтипосала. Тихо бе, тихо бе. Ама тихо, да, като съм. Тихо бе, съм. Тихо. Където се предполага, че се намират Николай Михайлов и Иван Лазаров. Където се предполага, че ще... Респондента ни Снежана Любенова, която включваме директно. Снежана, добър вечер. Снежана, добър вечер. Дали наистина има такива застраховки? Дали са фиктивните? Ефективни ли са? Предстои... Ало, Инче. Тръгвай за работа. Каква работа, бе, нали? Напуснах. Как, каква? В телевизията? Ена. Подиграваш ли ми се? Не, ти ми се подиграваш. Току-що се натресох на вашите в телевизията. И познай, търсеха теб. Те са ме видяли във вестника. Стига, бе, не може да бъде. Аз направо си събирам нещата и стръгвам с тях. Глупости, я се стегни. И да не си си признала, това ще е най-тъпата от всичките ти тъпи идеи. И не, изобщо не те разбирам какво ми говориш. Слушай ме внимателно. Първо, прибери сака, оправи така, че да не изглежда, че живеем заедно от вчера и гледай да не трепериш много, като ги доведа. Разбрали ме? Яна, кажи нещо. Да, да, разбрахте. Добре, айде. Сака. Бе, аре малко по-внимателно, бе. Ако ме беше путнала с това кафе, какво правим? Цял ден съм посрещ. Извинявай, да се вижда Обиляна? Да, защо? Очевидно, защото ми трябва. При Нели е. Обаче не си го чувал от мен. Биляна не обича да я притеснява, когато си почива. Има ли разлика? Ми... не. Ма то преди нямаше нужда да... Аз си сложих съвсем малко ботокс. Въобще не болеш. Елка, нали няма да излезе от тази стая? Ти луда ли си? Здравейте. Здрасти. Може ли да поговорим? Вече и в туалетната ще почнат да ме търсят. Казвай, какво става с материала за бития футболист? И май нищо няма да стане, защото Калоян Кралев не иска да говори. Даже няма да подаде официално жалба. А Анатолий Веселинов? За него нещо? Даже се видях с него, но той отрече всичко. После се втурна да ми помага. Обади се, че е говорил с Калоян Кралев, който отказа да свидетелство, защото се бил припознал. Не било това човек. Анатолий Веселинов е говорил с бития футболист, така ли? Да. Сигурно го е заплашил, но няма как да го докажа. Пак си издъних, но няма как да го накарам да говори. Калоян, кой знае какво ще му направят. Явно не ставам за тая работа. Това не е вярно. Кое не е вярно? Че не ставаш за тази работа. Всяко зло за добро. И без това се бях притеснила за теб. Така е по-добре, че момчето не е проговорило. Така е по-добре за теб, за него, за нас. Анатолий Веселинов е опасна фигура. Ти си още зеленичка за такива материали. За тях трябва як гръб. А ние не можем да ти го дадем. И министерството не ни помага. Но горе главата. Ще излезе нещо по-добро, по-интересно, нали? Чао, Нели. Чао. Е, не е истина. Не мога да повярвам. Какво значи всяко зло за добро и още си зеленичка? Не дай да се тръшкаш толкова. Искаше да каже да не си завираш носа там, където не ти е работата. Права е. Окей, що му казваш? Трябва да направя нещо за Калоян. Чувствам се виновна. Какво ти разправим? Айде. Чао. Чао. Много ми се иска да вярвам, че Биляна е искрено загрижена за малката Ина. Само, че тя е бивша. Служителка и любовница на Павлов. А едно разследване на Анатолий Веселинов означава да настъпи един от многото мазоли на Павлов.
Сигурен ли си, че няма да рови? 99,9. Защо не 100? Дори и репресивният апарат има статистическа грешка. Ти ли си я пипал, нали? Не е мой тип. Анатолий! Така е, малката май ти е много важно. Да не би нещо от GGBG? Не ми се слушат глупости, изчезвай. Добре, де, говорихме го, не съм бил груб, напротив. Оказва се, че приятелят ти се е припознал. Извинявай, тази пресконференция, наистина ли държиш да извикам всички журналисти в сградата? В смисъл? Мисля си, че ако искаш да направиш изявление, можем да го направим в студиото на новините и след това да го излъчим. Припомням ти, че управляваш телевизия и винаги можеш да пожелаеш да си в програмата. Така, хем ще имаме изявление, хем журналистите няма да задават въпроси. Неудобни въпроси, исках да кажа. Били, припомни ми, моля те. Пресконференцията не се ли свиква, за да могат журналистите да задават въпроси? Изнервена си. Всичко наред ли? Не си ми казал за какво ще е пресконференцията. Затова съм притеснена. Спомни си, че двамата управляваме тази телевизия. Ще седнеш до мен и ще чуеш всичко. Заповядайте. Добре дошли. Добре дошли. Тък му си мислих да си дойде събота и неделя. Да направи кафе. Не ще. Събирай си нещата. Ама тате, на мен ми е добре тук. Видяхте аз колко ти е добре. Цяло поморие те видя. Извинявайте, че ви се бъркам, но... Яна, мамо, нали беше репортер? Какво стана? Чичо Тепешо те изрязал и те си послал в кръчмата. До бой щяхме да стигнем, да те махне. Пияниците и сега ме питат, какво ще е времето? Как според теб трябва да се чувствам? Ами, аз... съжалявам. Излъгах ви. Трябваха ми пари. Защо не каза, мамо? Защо не каза? Кога не сме ти помагали? А? Може ли такова нещо? Яна, защо не казваш цялата истина на вашите? Знам, че си подписала клауза за конфиденциалност, обаче това все пак са майката и баща ти. Вижте, аз и Яна сме под прикритие. Правим разследване за момичетата на времето. Друго не мога да ви кажа, но не е опасно. Телевизията ни пази. Казвайте ги, мама, от тия работи, мама. Не, душица, казвайте ги, мамайче. Казах ли ти, че не е тръгнала по лошия път аз? Казах ли ти? Ма аз пък... Инфаркт щях да получа. Няма. А да пием по една ракия. Айде. Ма не се ядосва. Тя е така. Това ли? Дай една цигара. Заповядайте. Какво е станало? Саймон ще дава пресконференция, нямам представа за какво ще бъде. Страхотен е, но тази мистериозност ми идва малко в повече. И как нямаш представа за какво ще бъде? Не, наистина нямам представа. Чувствам се като пълна глупачка. Викнала съм журналисти от всички медии. Питай ме какво им обяснявам, защо ги викам? Ужас. Биляна, няма начин да не се усеща, че Саймон иска да удари телевизията на бившия шеф Павлов. И въпреки привидно студените им отношения, някъде дълбоко в себе си, Биляна ще остане лоялна към бившия си работодател. Кариерата й се дължи изцяло на него. Естествено е да пуши.
здраве! Ей, момичета, пожелавам ви много здраве и късмет. Нали така? Хубаво. Щом сте решили да се борите, няма да ви спираме. Ама да видим дали има смисъл. Защото виждате какви работи стават. Янче, и ти да си опичаш акълче... Стига, бе, тате, всичко ще бъде наред. И аз обещавам, всичко ще е наред, не се притеснявайте. Ама добре, че сте двечките. Нали така? Ей, Инчева, много си оправна. И искам да се поддържате двете, нали? Нали, мамо? Да. И знаеш, винаги си добре дошла. Знае, поморие. Да, да. Айде. На здраве. На здраве. Поморие, нашата среща. Тате. Чакай, че трябва да намеря едно нещо. Тате, какво ровиш там? Какво търсиш? Да ти дам. Тате. Да си не, имаш. Не искам. Да не ти потребват пак. Няма да ми потребват, аз ще се оправям сама. Мамо, вземи ги. Знам, че се оправяш сама, ама ги вземи. Айде, ма. Благодаря ти. Добре, айде. Довиждане. Стефки, айде. Айде, мама. Айде, чао, мама. Много те обичам, майко. И аз теб, мама. И другия път ви искаме двете по телевизията, нали? Ще ни видите, няма къде да ходим. Айде, момичета. Чао! Направо не знам какво ще я да им разкажа. Ина, ти си мой ангел. Направо не знам какво ще я да правя с теб. Щеше да си бита, изнасилена и обратно в помори. Абе, ти наистина ли смяташ да правиш този репортаж за момичетата на времето или беше само заради нашите? Много ясно. Това, дето ти се случи, трябва да бъде разказано. Защо всички си мислят, че хубавите момичета са курви, е това не мога да разбера. Ами виж, то това може да бъде доста опасно. Както видяхме, е опасно. Първо Калян, после ти. Откъде ми се взехте на главата, е това не знам. Аз трябва хубава на работа, че вашите съвсем ми объркаха деня. Айде. Ами знаеш ли, аз може ти да си взема нещо, вестник или... А, без вестник. Никъде няма да ходиш. Аз дали да не те заключа? Че тако виж, си ми се обадила от Косово като секс рубиня. И стига, не. Айде, чао. Чао. Трябва да те види утре. Мишко, утре всичко ми е заето. Нека бъде в други ден. Не може в други ден. Спешно е. Какво е станало? Баща ми трябва да те видя утре. Добре. Това утре да закусим вкъщи. Разговорът е конфиденциален. Няма проблем. Елена няма да ни пречи. Добре, до утре тогава. До късно работиш. Mm-hmm. Нещо притеснена ми изглеждаш. Е, как да не съм? Имам 1000 неща на главата. Ще правя нов репортаж за момичетата на времето. Браво. Една приятелка направи такава фотосесия и взе 1000 лева. А се оказа после, че това е първата крачка за зарибяване към проституцията. Много хубаво, обаче хората са бедни и не знам кой би изпортил този, който ще му даде 1000 лева. Аз? Аз ще съм новото момиче на времето. Ще им вляза в схемата. Нали знаеш на кого е този вестник? Да, знам. Биляна, знае ли за тази твоя идея? Не още. Преди много години едно красиво младо момиче идва от провинцията в София, за да стане телевизионна звезда. Среща един симпатичен човек на средна възраст, много очарователен, добре облечен и той така я омайва, че много скоро тя става първото момиче от първия брой на Ноктюрно. Много ми е интересно, как ще реагира Биляна на това? Някога миналото ни застига по изключително интересен начин. А? Thank you.
Не очаквам и то да бъдеш удушен. Що тогава не си вържиш сам? Чудесна идея. Да ти изкуша да стегнеш силно възела. Сигурно, защото тайно жадуваш смъртта. Това пък защо? Защото целият си се оплескал война. Тази твоя аристократичност ме изказа, ще обсъдим друг път. Сега иди отвори на Ина. Отново не си ми казал. И какво прави тук толкова рано? Мислим да закусим заедно. Освен това, искаме да останем сами. Е, няма по-нагъл тип от тебе. Радвам се. Сега върви да отвориш вратата. Да, след един час съм в офиса. Викторе, пусни си 7 News. Излъчват пресконференция за рейтингите. Директно. Казвам се Симеон Георгиев и съм новия програмен директор на 7 News. Това, което ще кажа, може да просто го излъчим. Добро утро. Аз ще ви оставим да си приказвате. Ако имаш нужда от нещо, баща ти е на разположение. Какво е това? Не знам. Ти работиш там. И аз не знам. Ако ще го гледаш, да си ходи. Седми. Сряда и четвъртък в този часови пояс, ние сме излъчвали по един час технически сигнал, с който обикновено се прави профилактика и настройки, известен още като ПЕГА. И въпреки това, той се радва на удивителен зрителски интерес. Наистина, графичните линии на ПЕГА са много интересни, но близо 23% от аудиторията. Да ги е наблюдал по един час, продължение на 3 дни, ми се струва малко повече. Господин Георгиев, казваше ли, че рейтинговите агенти има никой разведивски интерес? Глупак. Изобщо не мисля, че е глупак. Може ли да ви дадете за други телевизии? Кой има интерес от това? Моля ви се спокойно, един по един, ще отговоря на всички. Съобразявайте се малко, че в момента ни гледат хора, които не са много наясно с кухнята на телевизията. И така, явно има нерегламентирано въздействие с две хипотези. Направено е нарочно или е станало случайно. И в двата случая имаме повод за притеснение. Както хората от телевизиите, така и от рекламните агенции, които планират въз основа на тези данни. Ние направихме официално запитване до агенцията. И оттам ни отговориха, че... Баща ми, какво става? Толя, тази дъндания започна по-рано, отколкото предполагах. Мини през офиса да си поговорим. Толя? Кой е Толя? Да не е Анатолий. Нали вече нямахте нищо общо? Казах ти, с него имам бизнес взаимоотношения. И изобщо сега нямам време за тези разговори. Съжалявам много, но трябва да отложим закуската. Какво общо имаш с тази пресконференция? Какво става? Всичко в телевизията се планира на базата рейтинг точки. А този Саймън току-що доказа, че всички те са фалшиви. Това ще взриви целия бизнес. Разбираш ли? Да, мисля, че разбирам повече, отколкото бих искала. Миличка, извинявай. Извинявай, че не успяхме да си кажем нищо тази сутрин. Нека отложим утре. Ще ти обясня всичко сега бързам. А, нещо много важно. Никой в 7 News не трябва да разбира, че си моя дъщеря. Никой. Е, аз кога ли съм имала баща? Не, разбира се, утре ще ми обясниш. Първи сега, Анатолий сигурно те чака. Да, баща ми, ти си точно такъв. Добре, ще ми кажеш утре какъв съм точно. Сега бързам. Провал със закуската, е? Да. Аз ще си върви. Не е нужно да си ходиш. Имам кафе, круасани. Не, благодаря, не ми се яде. Да. Виктор винаги знае как да ти убие апетита. Ти за това ли си толкова перфектно слаба? Заповядай. Как го пиеш, кафето? Чисто, без захар.
Благодаря. Моля. Сигурно е трудно да живееш с човек като баща ми. Майка ти няма как да не ти е разказвал. Аз ще си вървя. Благодаря за кафето. Ина. Ина. Аз не съм ти враг. Държа да го знаеш. Супер! Радвам се. Що с върши пресконференцията, в която шефът на 7 News буквално взриви телевизионния свят с твърдението, че отчитането на рейтинга се манипулира. След малко в студиото с социолога Живко Георгиев ще коментираме възможно ли е това. Защо се бави? Господине, сградата е висока. Предвижваме се с асансьори, не с самолети. Идва. Приятно ми е Биляна Николова. Стоилов. Къде можем да поговорим? Палата не съм. Заповядайте. Кажете. Не, тук не мога да говоря. Всичко се подслуша. Господине, всички страдаме напоследък от някаква параноя, но ви уверявам, че тук никой не ви подслушва. Кажете. Гледах пресконференцията. Затова съм тук. Аз мисля, че трябва спешно да напусна България. Има лица, които ме заплашват. Не само ме заплашват. Прекарах в багажник цял един след обед. Господин, успокойте се и ми кажете, кой ви заплашва и защо? Не зная дали мога да ви имам доверие. Вие сам пожелахте да говорим. Аз отговарям. За машинките в телевизорите на агенцията, за която говорихте днес на пресконференцията. Имате ли нещо против да запиша разговора ни? Не, никакъв случай. Просто исках да знаете какво се случва, но запис никакъв случай. Добре, няма. Кажете ми, кой ви заплашва? Анатолий Веселинов. Семейството ми е в опасност. За мен вече няма живот тук. Господин Стоилов, моля ви, не предприемайте прибързани решения. Ние можем да ви помогнем. Ще разнищим цялата история. В никакъв случай. Не, казах. Добре, за какво дойдохте тук тогава? Защото трябва да знаете какво се случва в България. Чакайте! Съжалявам. Колко семейства у нас въобще имат такива устройства, проследяващи какво се гледа във всеки един момент? Да сме толкова сигурни в резултатите от пипълметрия. Това е една от най-добрите техники за измерване на, по-добра не е измислена до сега, за измерване на телевизионното, реалното телевизионно поведение след активната телевизионна аудитория, която в България е дефинирана от 4 години нагоре. Тия хора в тайна ли се пазят? Или те пък подписват значи, някакви добре, декларации за конфиденциалност? Добре, няма да ви кажа. Добрата практика е да не са известни на онези, които имат интерес да влияят върху резултатите. Дори когато се правят независими външни одити, поръчителите на одита, това е индустрията, която потребява тия данни, не може да участва в визитите. И в днешно време те не могат да бъдат открити и да се въздействат по някакъв начин. Не би трябвало. Не би трябвало това... Твърдите, че не се изкривяват резултати. Не може да се изкривяват. Много трудно. Нищо не е съвършено, но самата технология до голяма степен не е опосредена от изследователско усилие. Значи, това са малки компютърчета, които в случайно подбрани, по случайно разбирате както статистиката и статистическите и социологическите изследвания разбират термина случайно, т.е. със равен шанс на всяко българско домакинство да попадне, има си такива извадкови методи, в 1000-1500, това са типичните домакинства, се инсталира такъв пипълметричен, такава пипълметрична технология. Колко трябва такива пипълметрични технологии да бъдат бъгнати, манипулирани, за да изкривиш цялата една картина от рейтинга? Много е сложно да се бъгне. Не го разбирам как би могло да стане.
Да не се развали така. Какво ще му стане? Но не си го завил отзад. Там нагрява. Ще стане някоя беля. Бояне, остави ме, започва ми сериала. Дали имаш ръки и салата? Господи, не пази. Синът майко не може да върви против достоинството на баща си. Е, махни се оттам. Ще отида да гледам телевизия в кухнята. Има и достоен живот. Аз ти си дуднала. Трябва да поговоря с брат ти. Не съм се борила толкова време с това семейство, за да отидам всичко в общината. Поне фабриката са... Хубавото на телевизията е, че всичко е истинско. Истински са предаванията, истински са журналистите, истински са хората зад кулисите, но най-вече отчитането на зрителския интерес. Ето над града се спуска нощ. И в този истински свят уютно присветват сините светлинки на телевизорите. Много често се питам, какво работим ние тук? И честният отговор е, храним децата си с лъжи. Yeah.